По-лошо! Инструментът не ми прави въздух! Токи лоши? Разлия се инструмента не прави въздух! Чакай, лодка да ме обичиш пак! Бързо! Защо не помпам? О, изпусна. Лека, Мария! И много як, бай милеве. Леко ще го напомпаме. Сумвитка. Представяме 100 килоши. Е, така като сте бавни, то му спадна въздух. Мога да изпееш една песен, докато... Чуваш ли? Почва да пееш. Нещо втори. Да пръста! Ако не мога да се напомпиш, аз ще напомпя. Ай, Милчо, що скъса, бе? Не му трябва микрофон. Дай отка! Аре, синьо! Какво ще прави? Първият долу. Ти било той. Сари, клякайте долу. Давайте зеленчуците да ги почвате. Не се хвърляйте в очите, сол, е! Да венде си долюма, я? Виж, кой са да видим, бе? Аре, съдята, да! Хайде, бе! Съдята! Дигни си бандажа! Един му паднаха кашите! Браво, Искрен! Това се отнася с 10 кила! Да помогнем на свинята да стане! Лекарския екип да влезе. Али да го спасаме, човек! Чак спасна! Матери, всичко да скъса, бе! Нещо да кажеш? А правото пръснах! Кой ще работи? Паднало това е. Втори опит няма ли да има? Тапата падна. Долу е, кал! Ви сега нарочно го събляка. Паднаха му. Видим татуировката, бе, как бе? А как да пръснах, брат? Дебели, нема въздух. Искрен шампион. Да, ще го пръснаме, брат, коса нет. Айде, потръкали се малко. Потръкали се настрани така. Ей, се пръсна! Искрен. Давай, Искрене! То не е втори урок сега. Само да помпаме. Само да заребай, миля, батериите идват. Някой желаеш да напомпа Мил? Желаеш ли да напомпят, Милчо? Вазелин трябва. Айде, бе, днеска ви е паднало, бе. Сега те го помпили на писта, го напомпихме. Пак ли? Сам иска да каже нещо. Милчо, на пистата напомпихме. Пак ли искаш? Тук на поляната. Да, дай ли химикала. Дай ли химикала. Сам ви изгаря от желанията на помпа втори път. За който е пропуснал да види втори път.
Аз съм виждал солио да хвърлят. Искаш имам малко мазнинка. Айде искаме шоу. Айде Шишко. Доста е подвижен за 200 кила. Е, си го пръска! Извади му тапата, бе. Айде, той отписна. Мачкай! Искре, взимаш въздух. Айде, чишкани. Ай се излезе. Няма излизат и оттипиха. Ето, че му влезнете каса.